Пародонтозата представлява сериозен стоматологичен проблем, засягащ венците, зъбите и костната им основа. Характеризира се с прогресиращо възпаление на венците, зъбите и нарушаване на свързващия им апарат. Първата фаза от развитието е наличие на гингивит, възпаление на венците. Ако той не се лекува своевременно, постепенно по зъбите се натрупват зъбна плака и зъбен камък. Бактериалните токсини и реакцията на имунната система към инфекцията започват да разрушават костната и съединителната тъкан, които поддържат зъбите и в крайна сметка допринасят за разклащането на зъбите и падането им. Един от първоначалните сигнали за наличие на проблем е кървенето на венците. Други общи признаци са лош дъх, възпаление и подути венци, язви по лигавицата на устната кухина, образуване на дълбоки джобове между зъбите и венците, натрупване на гной в тях и разклащане на зъбите. Факторите, които допринасят за развитие на това заболяване, включват лоша устна хигиена, наследственост, прекомерна употреба на тютюневи изделия, възраст, диабет, хормонални промени по време на бременност или менопауза. Пародонтозата е до голяма степен предотвратимо заболяване и може да бъде прекратено развитието още в начална фаза само с помощта на някои естествени средства. Но преди да ви ги представим, отново ви напомняме да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. Сол. Антибактериалните и антисептичните свойства на готварската сол може да са полезни срещу бактериите, участващи в развитието на заболяването, а също така може да намали възпалението и болката. Добавете 2 супени лъжици сол в чаша хладка вода. Изплъквате устата с разтвора за 1 минута, изплювате и повтаряте отново. Правете това всеки ден. Кислородна вода. Кислородната вода има антибактериални свойства, които помагат за унищожаване на бактериалните микроорганизми, а също така и спомага за избелване на зъбите. Препоръчително е да се използва вода с концентрация 3%. Пригответе разтвор от равни части кислородна вода и чиста вода. Изплъквате устата в продължение на няколко секунди, след което изплювате. Кислородна вода може да използвате и в комбинация с сода за хляб, в количества, достатъчни да се получи паста. С помощта на четката за зъби или с пръст, разнесете върху венците и зъбите, след което изплювате и изплаквате устата. Правете това не повече от 3 пъти седмично. Сода бикарбонат. Сода бикарбонат е едно от най-старите средства за отстраняване на зъбна плака. Има противокиселинен ефект, прихваща ионите, които създават киселинна среда и ги неутрализира. От друга страна, почиства и полира зъбния емайл. Тези качества превръщат содата бикарбонат в полезно средство за борба срещу натрупването на зъбния камък. Смесете малко количество сода с вода, след което потопете четката и измийте зъбите си както обикновено. По желание, може да добавите и малко сол. Ебълков оцет и сода за хляб. Поставете малко сода бикарбонат на четката за зъби и нежно разтриете венците и зъбите. Добавете 1 супена лъжица ебълков оцет към чаша вода и използвайте за изплакване на устата и зъбите след миене със сода за хляб. Куркума. Куркумата съдържа активна съставка куркумин, която има антибактериални и противовъзпалителни ефекти. Действието е насочено срещу бактериите, намиращи се по венците, а също така може да облегчи болката и възпалението. Най-лесният начин да се използва куркума като средство срещу пародонтоза е да поръсите куркума на прах върху четката за зъби с мек косъм и да разтъркате върху зъбите и венците. Правете това 2 пъти на ден в продължение на няколко седмици. Мед. Медът има антибактериални и противовъзпалителни свойства. Нанасейте малко мед върху възпалените венци всеки ден. Може да използвате чист, натурален пчелен мед. Домашна паста за стягане на венците. Тази домашна паста срещу пародонтоза има мощно антисептично действие и това я прави изключително ефективно средство при лечение на досадното заболяване.
Необходими съставки са една лъжица бяла хума, една лъжица натурален зехтин, чайна лъжичка смян карамфил, няколко капки масло от мента, няколко капки масло от чаяно дърво и лъжица розова вода. Всички съставки се разбъркват добре в стъклен съд. Намазват се венците вечер с лек масаж, изплаква се устата и зъбите се измиват с четка, както обикновено. В борбата с пародонтозата може да използвате редица билки. Най-лесно е това да бъде под формата на отвара или чай, с които да изплаквате устната кухина няколко пъти на ден. Особено подходящи са чай от лайка или джинджифил. Джинджифилът е с мощни противовъзпалителни свойства, а лайката действа успокоително. Сред най-верните помощници в тази ситуация са също босилек, тетра, градински чай и бял равнец. Всичките имат кръвоспиращо, стягащо и противовъзпалително действие. Благодарим ви, че гледате видеото до края. Благодарим на всички наши абонати за подкрепата. Всеки коментар, всяко споделяне и всеки нов абонат са изключително ценни за нас. Не забравяйте! Консултирайте се с вашия лекар винаги, преди да предприемете определено лечение, включително билкови добавки и естествени средства. Информацията, представена тук, по никакъв начин не е заместител на специализираната медицинска консултация. Абонирайте се за канала, активирайте известията, ако още не сте го направили, така няма да пропуснете следващите видеоклипове, които ще публикуваме в канала Моето здраве.